В историята на науката има експерименти, които са описани. И никога не са довършени. Не защото са били грешни, а защото някой е спрял да пише. Лондон. Късна вечер. Лабораторията е празна. Само лампа. Метал. И тишина. Майкъл Фарадей стои пред меден диск, магнит. И жица. Той завърта диска. Стрелката на уреда помръдва. Завърта отново. Стрелката остава отклонена. Токът не изчезва. Фарадей спира. Не защото не разбира какво се случва, а защото усеща, че нещо тук не трябва да е толкова просто. Пише кратко. Без обяснение. Без заключение. Ефектът се проявява устойчиво, но поведението му не е ясно. Следващата страница започва с друга тема. Няма продължение. Няма повторение. Това е странно. Фарадей е човек, който не оставя въпроси отворени. Той няма диплома. Няма титла. И знае колко лесно едно откритие може да бъде използвано от други. Освен когато резултатът не може да бъде върнат обратно. В същата тетрадка, между редовете, има нещо още по-странно. Фарадей е зачеркнал схема. Не я е поправил. Не я е довършил. Просто я е пресекал. Все едно си е казал, до тук. Това не е научна грешка. Това е отказ. Днес знаем този експеримент като хомополярен генератор. Но в записките на Фарадей има нещо различно. Ефектът не идва от жицата. Не идва от движението. Все едно токът се появява от самото пространство около тях. И това не се вписва в начина, по който науката мисли тогава. Или днес. По-късно експериментът е повторен. Опростен. Подреден. Обезопасен. Детайлите са премахнати. Ъглите изгладени. Но описанието на онази вечер остава само едно. Един ред. В една тетрадка. И никой повече не го записва по същия начин. Десетилетия по-късно Никола Тесла говори за електричеството не като за поток в жица, а като за нещо, което съществува навсякъде. Той рядко споменава Фарадей, но използва същия език. И стига до идеи, които не се вписват в системата. Тесла казва, че някои знания не се спират, а се заравят. Фарадей е видял нещо и е затворил тетрадката. По-късно той казва, че някои открития изискват не ум, а характер. Тесла е отворил отново. А ние живеем в свят, изграден върху решения, взети в тишина. Знаехте ли, че мозъка на Айнщайн е бил държан в буркани в нечие мазе, или че Мари Кюри наистина е светила в тъмното? Можете да разберете всичко това като посетите канала Истории от физиката, и не забравяйте да се абонирате като натиснете камбанката.